Здравейте, приятели! Ние сме Зорница и Дария и днес ще ви представим нашата презентация за логически задачи. Първите логически задачи са се появили още в дълбоката античност, древна Елада. Въпреки това обаче и до днес хората създават нови видове и ги използват за забавление. Задачите се базират на математическа логика. Има четири дяла на математическата логика. Първият е теория на множествата. Множества, които са абстрактни съвкупности от обект. Правят се изследвания с помощта на логически методи, за да се установи кои математически твърдения в различни формални теории са доказуеми. Другият дял е теория на доказателствата. Формални математически твърдения. Доказателствата се представят като математически обекти и следват се с математически техники. Третият дял е теория на моделирането. Модели на формални теории. Класическата теория на моделирането се опитва да определи стойността на определен елементарен клас или да определи дали някои класове от структури са елементарни. Четвъртият дял е теория на рекурсията. Числимите функции и степените на Тюринг, по които се класифицират неизчислимите функции, границите между тези дялове и между математическата логика и другите дялове на математиката не винаги са точно определени. Математическата логика разполага със свой изкуствен език, в който логическите връзки се представят много прецизно и прегледно. Прилагането на този език се нарича символизиране. Успоредно с него в математическата логика се въвежда строго и последователно формализиране. От дадени формули се извеждат други формули с помощта на формални операции. Чрез него логическите изводи се прецизират и се привеждат във формата на смятане. Това формализиране на логическите изводи е наложително в изследванията по основните на математиката и метаматематиката, където първоначално е била прилагана математическата логика. Сега ще ви представим и няколко логически задачи. Първата от които е: богините Хера, Афродита и Атина запитали умния Парис, коя от тях е най-красива? И предварително те казали следното. Афродита казала: аз съм най-красивата. Атина: Афродита не е най-красивата. Хера казала: аз съм най-красивата. Афродита: Хера не е най-красивата. И накрая Атина казала: аз съм най-красивата. Парис, който си почивал край пътя, не счел за нужда да махне кърпата, която покривала очите му, пазейки го от слънчевите лъчи. Той обаче бил длъжен да определи коя точно от трите богини е най-красива. Той допуснал, че изказванията на най-красивата са верни, а всички твърдения на другите две богини са неверни. В състояние ли е бил Парис при това допускане да произнесе изисканата от него присъда? Ако е бил, какво гласяла тя? Друга логическа задача е: за къде си се разбързал за влака в 6 часа? Колко минути остава до тръгването? Преди 50 минути от 3 часа насам бяха изминали 4 пъти повече минути, отколкото сега остават до 6 часа. Колко е бил часът? Третата ни логическа задача е: 5 момичета са седели в метрото едно до друго. Първото момиче, Анет, е отдалечена от Бабет точно толкова, колкото и от Колет. Дорет пък седи на такова разстояние от Анет, на каквото и от Колет. Между кои от своите приятелки пък е седнала хубавата Жанет? Четвъртата задача е: Моника казва на Мария Луиза: кажи ми едно трицифрено число, цифрите на което са две по две различни и между тях няма нула. Напиши го и под него запиши всички трицифрени числа, които могат да се получат при разместване на цифрите на назованото число. Преди още Мария Луиза да успее да намери сумата, Моника вече е казала резултата. Как е могла да получи отговора толкова бързо? Та ни логическа задача. Ханс разказва: четирицифреният номер на колата на учителя ми по математика е много лесен за запомняне. Той е симетричен, а сборът от цифрите му е равен на числото, съставено от първите му две цифри. Въпросът е: кой е номерът на колата? И една доста известна логическа задача, задачата на Айнщайн. Условията са: има 5 къщи, всяка с различен цвят. Във всяка къща живее по един човек от различна националност. Всеки от тях предпочита определено питие, пуши определен вид цигари и гледа домашно животно. Никой от петимата не пие същото питие, не пуши същите цигари и не гледа същото животно като някой друг. Следващите условия са: англичанинът живее в червената къща, шведът гледа куче, датчанинът пие чай, зелената къща е отляво на бялата, норвежецът живее в първата къща, собственикът на зелената къща пие кафе, човекът, който пуши по-мал, гледа птичка, човекът в средата на къщата пие мляко.
Собственикът на жълтата къща пише Пуши Дънхел. Пушачът на Малборо живее до този, който гледа котка. Мъжът, който гледа кон, живее до този, който пуши Дънхел. Пушачът на Уинфелд с удоволствие пие бира. Норвежецът живее до синята къща. Немецът пуши Ротманс. И пушачът на Малборо има съсед, който пие вода. Въпросът на задачата на Айнщайн е кой гледа риб. Това беше нашата презентация. Благодарим за вниманието.